Здравейте! Продължаваме темата с семейните отношения. Задайте си два въпроса, когато имате връзка или искате да създадете по-здрава и устойчива семейна връзка. Първият въпрос е: какво значи здравословна връзка за теб? Вторият въпрос е: когато мислиш за семейството, какви мисли изплуват в главата ти? Какво за теб е семейство? Любов, отговорност, уважение. Всичките тези въпроси, когато си отговориш, след това същите въпроси ги задай и на отсрещната страна. Ако имате сходни виждания за семейството и това, кой какво точно иска и каква е представата му за семейство, което е много относително в каква среда и в какво семейство е израснал, дали може да продължиш с този човек, дали можеш да направиш семейство с този човек, за да не се получават разочарованията в последствие, защото комуникацията, която е между двама човека, ако липсва, ако има маски, не е искрен, много трудно да се получи. Желая ви успех и ще ми бъде интересно в коментар да отговорите на тези въпроси.